300 моми. Име малко тъй ли? Тъй. Тъй, давай. Давай. Събрали са, мамо, 200-300 моми, хоро да играят. Няма кой да свири, хоро да играят, хоро да играят. Давай, сега тъчи. Давай. То утре може да го върна. Що? Аз не виждам без очила съм. Ти сега за снимката. Чакай, как се вижда през крусното се вижда, нали крусно се казваше това? Да. През крусното се вижда какво течеш. Айде, Иване, те такът по двама-трима, сядай там тъчи, тя ще ти го върне как? Не, да. Не мога аз това. Сядай там тъчи. Не, чакай само се гледам тук. Тук има много. Илате така сега. По няколко тъй жени, чакай да дам още едно. Тъй, всички да такът. Я гледай как докъде е стигнала. Ти го докараме. Само ще взема по една жичка. По една жичка взема, пък ти вземаш шепата. Не, не сядайте сега тук тъй на стана. Така ли се прави? Така през една, Иване, през една. Така на стана. Айде, я стигнете тук да течете сега. Моля, ела сега тук къде е. Айде, Руми, сядай да течеш. Ти можеш да течеш. Айде, сядайте. Сядай. Чакай, ще сбъркам нещо. Не, нищо, няма нищо. Айде, Иване, снимам те сега. След малко на снимка, сега на видео. Виж сега какво прави. Виж колко хубаво основата. Чакай, тя бавничко ще направи да види как бавничко са. Чакай да видя кой е вътрешния. Чакай, сега тук ще го заснемем како бавно. Движението ще стане бавно и полек. Готово. Хайде, сега другите, само че сто спреш. Точно, тя обяснява точно така. Тя знае жената. Ето. Къде са? Единия път вземаш наведнъж. Така ли го правите? Това прави. Това кака Добринка го прави, обаче, нали? Тя така взема. Тъй само през една взема. Ама ти го правиш бавно и да виждам. Ето. И сега тук вече взема наведнъж всичките. Колко? От тази страна. Колкото фане. А следващия път, те вече са минали, вземаш през една. Како виждаш ли тук? През една. Става за учителка, виж как обяснява. Вземаш долната. Тук горната я махаш през пръстите. Ето е къде, вземаш вътрешната. Ето я. Ето е къде. А пък да не отбираме така, една тук сега така вземаме. Тук вече, тук вече. Тук фащаме и те излизат долу на уста. Излизат долните. Отгоре взема тук. Горните те не ги отбираме, те се вървят и само пъхаме ръката. Пък долните да не ги отбираме и ги вземаме. Едните ги взема от тук. Како? Той беше обяснението. Дай да видим сега. Тия ще изтъкат, той ще го изтъкат, ден допладне до 3 години. Дай сега да видим как се тъче. Тук е нагласено. Тук е го сложим. Да. Ето го. Ето. Понеже е нова, ще е 2, готово. Там не мога фана още. Едното го взема тъй, другия път, тук е минало, взема от тук, вкара. Едната ръка горе, едната долу, вътре. Има последователност. Има, това ще последва. Има, за да се направи фигурата. Да. Ето. Ние имаме тук модели, катрегати имаме, нали, да.
И виж отвътре, виж докъде, я виж колко е. Я виж докъде е изтъкала кака за една седмица. Една някъде колко. Някъде 3. А, той е. А никъде още преди седмица беше. Беше? Много си направила. Да. Направила Не беше сама. го започнал. Ма тя не е работила. При това ние разсейваме спитки. Тя трябва да има разнообразие, не може само така. Да. 5 метра или 4 метра? А? 4 метра ли? Той е 2 метра широко, 4 на квадрата. 2,20. 4 квадрата и 40. Ма много добре изглежда. А, тук е надено. Там нишката е надена, да. Ами не може, това безкрайност няма. Ай, како снимам? Айде, Давай снимай сега. сега. Айде. Айде пак пейте с песен. Айде, пейте и пашата. Ух, я не знам како. Как се не вярваш, като човека ни е? Дойди си, дойди, паню. То не съм аз. Дойде се пану пашата. Пашата... Агата ли бе? Пашата, паню, Агата, че... Абе, како? Връщаш ли го топе толкова? Чупя 2 пъти. Како правилно тъчи? Не го връщай. Не, Диме, аз го така, утре ще го Тя така. утре ще Утре ще го върне. Утре ще А, го разкажа. Зато я казвам. Ами защото... Защото няма да е верно. То не е верно. Защото трябва фигурата точно да спази. Те вземат друг цвят. Да, Защо не всеки вземат? цвят. Защо не вземат? Еми, защото тъмно не вижда жената, тя на 70. Всеки има миличалата. А, ти ли караш по инерция? Да, по инерция сега. Утре ще го върне. А, мане. Айде, како стига да не връщаш Славичи. Чакай сега. Знаеш ли какво искам аз? Аз искам. Тук видях, оня ден, видях го, тук как изглежда. Кое, Диме? Тук е добре. Ей Тишенцето. това. Чакай сега. Така.